Готов? Здравейте, казвам се Георги. Днес ще сменим един пълнещ механизъм на казанче Грое, който не работи. За целта първо ще трябва да спрем водата, тъй като прилива. Водата се спира вътре от един специален кран с помощта на отвертка. Снимай да покажеш вътре кранчето. Спираме водата от този кран тук. После разглобяваме механизма, пълнещия механизъм. Така, който се разглобява малко по-сложно, поне според мен. Не разглобявам всеки един такъв механизъм, за това, че да ме извинят хората, които ще ми се карат, че го разглобявам трудно. Така, тази част трябва да я вземем за новия механизъм. Така, ето го нашия нов механизъм. Ето го нашия нов механизъм. Мисля, че е фабрично настроен за водата и няма да го опитваме. Сега сглобяваме си само този прекрасен така, ето, трябва да щракне и там и тук. Оп, готов е. Така изглежда новия механизъм и го слагаме навътре. Разбира се, малко с вкарването е по-трудничко, но този път стана лесно. Механизма се закрепва. Механизма се закрепва много лесно. Ето тук така, хоп, и щрака. И сега завиваме гайката с маркуча. Разбира се, трябва първо да влезе гай по гумичката и се получи. Сега пускаме водата. И трябва да сме окей. Пълниме. Перфектни сме. И слагаме вакуум.